Днес ще ви представя един нов продукт за нашата фирма, но не и за българския пазар. Това е осигурител за резби на фирмата M-Lock T1490. Какво представлява този осигурител? Както вече говорихме за стандартните осигурители, първо се нанася лепилото върху едната част, върху единия метал, след това се завива втория метал и започва реакцията. Интересното при този осигурител е, че той работи на капилярен принцип. Какво означава това нещо? Когато е монтиран болта, вие може да нанесете и той, осигурител, на капилярен принцип стига до двата метала. Не е нужно демонтаж на съединението. Изключително тънък осигурител, със средна якост, устойчив до 180 градуса, разбира се, и изключително лесен за работа. Не е необходимо демонтаж. Може да се нанася върху вече сглобени детайли, върху вече изградени съединения. Предлага се в две разфасовки, 10 мл, разбира се, 50